Иран обвини администрацията на американския президент Доналд Тръмп, че представлява заплаха за Близкият изток и глобалния мир. Истина е, че съществува реална заплаха за нашия регион и международните мир и сигурност. Това е чувството за опълномощаване в администрацията на Тръмп да дестабилизира света с помощта на някои съучастници от нашия регион. Съединените щати трябва да започнат да се държат като нормална държава, написа в Твитър външният министр на Исламската република Мохамад Джавад Зариф. Напрежението между Техеран и Вашингтон се покачи неимоверно, след като Тръмп изтегли страната си от споразумението за ядрената програма на Иран през месец май и поднови действието на санкциите срещу Исламската република. Между времено говорителят на Иранското външно министерство Бахрам Касеми отрече информацията, появила се в Западна агенция, че страната му е поискала среща с американския президент в куларите на Общото събрание на ООН.